всички пилотни коли водят групата до бензиностанцията, където са определени. Там се зарежда с жълти стотинки и след това всеки се пръска на където е дошъл. Моята кола е на повече от 50 години, единствено в света, обаче как ще хода да излагам моя автомобил, да го гледат на изложби и на ретро-състезания с този скъп бензин? Трябва да се продам душата на дявола, за да карам колата си. Тръгваме от тук при гарата колона, минаваме гарата, там по Ботел, където можем да обиколим почти един води, мотори, коли долу-горе. Отворите капачите.